При командироване на служители от трета държава в България в рамките на група изцяло правото на чужда държава ли се прилага? Ами не. И тук пак е приложимо командироването в група предприятие. Това е една от хипотезите на командироване и в тази връзка разпоредбата на член 9 от Наредбата за условията и реда за командироване и изпращане на работници и служители в рамките на предоставяне на услуги урежда именно хипотезата на командироване в рамките на услуги на граждани на трети държави на територията на България. И общо взето изискванията за тях са абсолютно сходни като с командироването на граждани на други държави, членки на Република България, с допълнителното изискване, че за граждани на трети държави трябва да бъде издадено съответно, т.е. трябва да бъде издадено съответно разрешение или да се направи за краткосрочните командировки, се прави регистрация в Агенция по заедостта. Това са изискванията на Закона за трудовата миграция и трудовата мобилност. Това е различното по отношение на граждани на трети държави. Когато те се командироват в група предприятия от друга държава в България, трябва да се спазват изискванията на наредбата за командироването и изпращането в рамките на предоставяне на услуги. Съответно, доставчика, който е работодателя на лицата от третата държава, трябва да подаде в инспекцията по труда, чрез единния национален уебсайт на инспекцията по труда, трябва да подаде декларация, за да декларира командироването. Това е чисто национално изискване, тъй като то не е обект на директивите за командироването. Директивите за командироването не обхващат случаите на командироване на граждани на трети държави. За тях вече всяка държава членка си въвежда регулация и България е една от тези държави членки, която приравнява граждани на трети държави с тези командировани от други държави членки. Съответно, ако попадат граждани на трети държави, командироват работници в България в някои от трите хипотези на командироване, предприятие, осигуряване временна работа, група предприятия, за който е и въпроса в момента, и по договор за услуга с българско предприятие или юридическо лице или ползвател на услугите, се спазва режимът за командироване в България по наредбата.